Но за да се върнем към нашият фокус тази вечер, ние правим нещо като италиански брой, защото сме поканили още един много специален гост. Той представи в България своята книга. Нека да го посрещнем. Чиро Импарато. Buonasera. Не знам дали се познавате с посланника на Италия в България, господин Стефано Бенато. Ето, това е господин Чиро Импарато, който е в България, за да представи книгата си "Силата да въздействаш, гласът като наш основен инструмент". За да обединим разговорите и вие, създателите на този сборник, на тази книга, и господин Импарато, искате да ни посочите нещо, което вече имаме, което е под носа ни, което е част от нас, и как да го използваме по-добре, как да го осмислим и как да го усъвършенстваме. Нали така? Esattamente sì. Точно така, assolutamente. Да, изцяло е вярно. Защото гласът е това, което ни представя в огледалото на нашата същност. Чрез гласа си ние можем да изразим всичко това, което чувстваме, и е много важно да се знае, че гласът трябва да се използва, за да живеем живота си като основни действащи лица. Ние трябва да бъдем способни да живеем си come protagonisti della nostra vita. Да, точно така. Хубаво е човек да отиде на киното, да види други вълнуващи истории, може би най-хубавите, които могат да се слушат, но най-вече от основно значение е нашия живот, живота, на който ние сме основните действащи лица, да съумеем да го живеем с всичките вълнения, които изпитваме. Затова трябва да се научим да използваме гласа си по вълнуващ начин. Защо понякога това не се случва? Защото всъщност ни разсейват проблеми, които ежедневно се случват. Понякога ставаме, те ни досаждат, понякога ни правят нервни. Трябва отново да имаме способността да изразяваме своите вълнения, както в семейството, така и в международните или бизнес отношенията. Казвате, че цвета на гласа е различен, се променя, че гласа може да бъде 6 цвята. Чухте ли гласа на България за краткото си посещение тук? Какъв е цветът на гласа на българите? Гласът на България е много подобен на италиански. Много сходен. Наистина е много сходен. Звука на вашия глас е доста сходен с нашия. Имате различни съгласни, но общо звука, по начина, по който го използвате, и начина на интонацията, който имате, е много сходен на италиански. Не е гневен и тъжен. Но не е арабиато, е тристе. La voce bulgara? Sì. Assolutamente no. Не, българския глас съвсем не е такъв, напротив. Всички книги, които ни съветват да се... Разбира се, включвайте се в този разговор и вие, да се усъвършенстваме по един или друг начин, ни съветват да държим контрол непрестанно. Ако за актьор, за водещ на новини или на предаване, това е нормално да следи и непрекъснато да контролира гласа си, стойката си, физиката си, тялото си, това не губи ли спонтанността в един нормален човешки контакт? Не се ли изгубва? Това е един от най-хубавите въпроси, които бихте могли да ми зададете. До днес, да речем, по отношение на възможността за изразяване, в проучването, винаги се казва, че трябва да бъдем самите себе си, да дадем най-доброто от себе си, но няма указания за граматиката на вълненията на всеки един от нас. Аз се опитах да създам една граматика на вълненията, на емоциите, която прави така, че човек да бъде спонтанен. Така както в музиката, в джаза, един от най-големите в областта на джаза, Джони Паркър, казваше, че трябва човек да научи всичко за инструмента си, да се научи по най-добър начин да види размерите, заедно музиката, да изучи всичко по възможно най-добър начин, след което да забрави всичко това, да отиде да свири, влагайки сърцето си. Същото това нещо се вижда във възможността. Понеже господин Импарато е водил джаз предаване в един момент от своя живот, сме направили едно джаз парче Fly Me to the Moon.
me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring's like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, kiss me. Fill my life with songs and let me sing forevermore. You're all I hope for, oh, I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Words, please be true. In other words, I love you. Да завършим, ако искате, с идва Коледа, с едно пожелание. Какво бихте искали да ви донесе дядо Коледа тази година? Господин Император? Смятам, че всеки един от нас трябва да направи това, което може. И така, че да даде някакъв принос и за другите, защото това, което дадем на другите, се връща много по-мултиплицирано при нас. Така че наистина да си дадем сметка за огромния капитал, който имаме, така че да бъдем щастливи, вместо да бъдем притеснени. Бих желала да видя щастие, защото хората наистина го заслужават. Синьора Василева. Щастие. Щастие. Феличита. Доктор Вуков. Някакси ми се ще това преживяване, този натрупан опит да продължи, да се повтори и така да даде свои нови плодове, ако мога да кажа така. Господин Чубанов. Може би повече усмихнати хора край нас, но и като учен, както и колегата, си мечтая за такива значими научни постижения, които ще ни позволят наистина да осъществим една модерна българска наука. Госпожо Етрева. Здравей! И понеже по Коледа се случва чудеса, да не забравяме, че ние ги правим чудесата и всеки да даде това, което може. Ваше превъзходителство? Повече хора наистина да имат убеждението, че могат да направят много повече. Никога да не се отпускат и предават пред ежедневните трудности, които имаме пред себе си. Можем да направим наистина повече. Трябва да бъдем всичко това, което можем да бъдем. Както като артисти, както казва Чиро, така и вътре в нас, самите себе си, без да изразяваме това нещо навън. Защото, както каза пак той, това, което даваме, се връща за нас. Наистина многократно умножено. Ще завършим с един поучителен финал от небезизвестния Леонардо да Винчи, който казва: ако се запасиш с търпение и проявиш старание, то засетите семена на знанието непременно ще дадат добър урожай. Корените на учението са горчиви, но плодовете сладки. Така че, скъпи мои, нека запретнем ръце и се потрудим над себе си. Нали така, господин Император? Чао и лека нощ! Благодаря много. Spend my moments, baby, on the style. You be with him and you can be my lady. What's he like?
my own cooking. You can learn, just keep it. I'm no longer frightened to believe in sense of the night. No more pain and no sorrow, sense of the night. I will make it through tomorrow, sense of the night. No more torture and bleeds without a woman. Better like this. There is no way that you can buy me, baby. Don't make fun. You gotta think a little deeper, lady. You know how, if you have one. He's my hand. Feel the power. Look at me. I'm a flower. You can learn, but you're forgiven. I'm no longer frightened to believe in signs on the night. No more pain and no sorrow, signs on the night. I will make it through tomorrow, signs on the night. No more torture and bliss without a woman. Better like this, signs on the night. No more pain and no sorrow, signs on the night. I will make it through tomorrow, signs on the night.